тези случили до края, гарантирам. Кои пробки зада отвихте вчера? Да, отдолу и тия тук от предна рамка. Тая от предна рамката тук? Да. Ето тук? Да. Добре, дай да се ориентираме горе-долу колко е антифриза. Ще и направим сега едни 4-5 км и ще спрем да видим какво става. Ще го отвориме. Е, тук не, ще гледаме отзад преливника. Голема работа. Добре. Аре, давай бе, с нова гума си! Аваре, глупости бе! Че не снимах. Тръгнах да намалявам, видях, че няма да стане и просто да окажа. Дай! Не снима ли то мой половеч? Не! След като го видях, почнах да снимам. Но подозирам, че няма да си единствения. О, да, да. Само да снимах, не е тежко. Сега още. Отдолу там, където беше илия път, там ще се... Там ще е свинско. Да. Бурдали си като хората? Марекена е чисто чист. Бурдали си като хората? Не бе, човек бе, докуме я ти искам точно на скок, че тия ги чаках, когато да ги пробвам. Аз, брат, не така се бурнах, това е локо. Не, аз чакам, че това ми карам малко. Да, да. Окей. Това никога повече няма го правя. Кое?
Сега ще ден, като знам, че ще ходя, карам да пия. Никакъв. А що го направи? А? Що го направи, викам? Заради това ли дошли? А? Точно заради това ли? Мария, че моля тебе, човек, сложиш имоното реле. А за какво е релето? За перката, за копчето. Копчето е монтирано. Перката е в сервиза, на седалката на буса и вътре в това. А какво е станало с перката? На пистата, защото на един 4, така приема нека около 4.50 бях скочил. И при приземяването на задна гума, само се получи някаква вибрация в радиатора, защото прената не беше тази. В радиатора, да, той резонира обикновено. Резонира от скоковете. И перката и се развика винчетата някакси. Ага, ама това е сигурно 742-я скок. Пуши, то не е първия. Не, там нека. Ще пушим да. И е паднала на скока. Бърбекю. Да, и си я взех това. И си я взех в раничката си. И сега чакаме това момчето, може да го си. Не, той Мариан, той понеже това му е първо каране. Той до сега не е карал. Той сега ще разбере как хората имат нужда от перка и ще ти я направи. Да, дано, дано. Той доскоро не беше моторист. 4 месеца перка. И тия, първо ние отзад се кръсили гумаджи, не може да една гума вчера на този мотор. Той се кръсил сервис на перка 4 месеца, не знам. Или простатата те алармира. Приближи с... Аре, и най-интересно, че те не са спирали почет, ние 4 пъти вече. Много е тегло. Браво на вас! Притеснен съм, че се движите по-бързо от нас. Пусни го на земята, насам, обиколи го, дръпни му задната гума и си готов. Тук няма къде да обиколиш. Кеншас, качи му мотора, той ще се качи и ще продължиме натам. Пробвах не става, бог. Къде ходи, бе, Лен? Горе на Сатуинско място спрям, за да може. Стартер да ползваш. Дичо Боб! Как така преебах кръка, бе? Само направо и между борчета. Само направо. Само го пута и нагоре. Това си мали го? Не. Ех, да му е. Беше добро, за съжаление, не. Вече съм отсутил на това. Няма спирачката, не мога да я натиснеш, защото си обгърнал лошо. Самите струки са много на тази кадра. Е, направя си му две карания. Две карания. За жената и нито едно. Лепнал го е на оспух. Добре, да кой ще не се зашие? А? И увиш, че го зашие. Да, да. Пак ли се бедства, бе?
Дай му! Давай нагоре. Давай нагоре. Ако искаш да ти го покажа, е тука. Имаше гледка, пак нямаше да я види. Гледката е хубава, викаш. Да, гледката е хубава. Чакай да заснема гледка. Гледката е нечовешка. Браво бе, бате, как може така да я щупиш, бе? Е, бил, мать. И сега ще ти грее цял ден слънце. Цял ден ще ми грее сега слънце, ужас. Бате, до сега не ящо. А беше здрава. А беше здрава. Няма, искаш една кирпоза да я зарекам. Нямам друго. Какво кирпоза е така? Маркуца трябва да превържиш. Така, сега ще опрямереш сам. Оне, дето бедства, къде е? Спрямай да кажа. Казах му, карай близко да не се загубиш. Да, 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 да. Той не го речи, че говори за почивка, от как сме тръгнали. Ами то, ние имаме колко? Двама от часа, той има 4. Та вижте неговия мотор, не го гасиме. Трябва да пикаме, да. Аре, бе! Какво правиш, бе, Киншас? Ура! Готов ли си? Това ще е мое. Ще приотът в хижичката, ще се време. Значи миналия път снимах основно каране, този път снимам основно разговори. Челич, скул, череп и работи. Сервис. Имай го моя татка. Дигни баничка по-нависоко. Дове ти вие на моята. Не пия. Ивката и аз не били. Много пъти. Чакаме да избие се. Е, щеше вече да избил. Няма напрежение. И няма и вода. Пълно е догоре. Така е? Догоре е пълно. Значи всичко е точно. И то даже е синьо, не е вода. Значи няма проблеми, раздай газ. Добре, защо е загрявам? Ще нямаш перка. Нямам, нямам приятели. Ако имах приятели, ще имам и перка. Сега перката върви с приятелите. Вярно е това. Перката приятели. Само да кажа, е това е отговорника по перките. Я, Карлсон. Какво? Да ли стегнеш?
Има ли вода? Пълно е, добър. Ето казах ти, че нямаш жут перка. Това е наглост, нали? Приятел, вече имам приятели. Решихме проблема с перката, значи вече имам и приятели. Не ми харесва водата в обувката, къде ми е жлоб. Не си пише другото. Не, по-сурово. А ние ще ме поръчахме 10 такива. Браво. Следващия път. Браво. Чуд, бяхме скептични. Много те връщи. Напротив, аз да ви чуете. Много са хубави. Всичко ви е... Момчета, всичко ви е топ. Браво. Ева. Добре, за кога направим? Судолетна да ядем или торчка? Торчка. Не, бе, ще хванеме другия. Не ви видях, бе. Изгубих ви, викам, че не се върна. И да тогава фани мотора, защото се върваме по тя душа на тя. Е, точно тук ли бе? Не, няма да те даде. Има път на там. Можем да тръгнем на там или другия вариант е продължаваме към Кремиковци. Избирай. Ма то вече тук си като асфалт. Да бе, въпросът е, че слизаме към Кремиковци. А нека да имаме ли нещо на нагоре, ще едно друго. Има. В Бухово. На мината. Ще ви вода, ако имаме време. Айде, Кремиковци. Лек ден! Да! Нагоре, ляво и десен!
Моля? Да, да, виждам. И на GPS-а е там. Знаете ли какво искам да ви кажа там? Ти пикаш? Това е първо. Това вече го правя. В момента свалям ръкавиците. Това си кеша, че първите ни кари не бяха. Абе, за това место не закъсахме ли? Точно това се сетих. Най-голямото ни бедствие. Не, ти не си идвал тук. Беше във съм. Не съм много сигурен. Тук не си идвал. Не. Спойше всичките ни първи кари не бяха такива. Само в храсти се. Само в храсти. 4 часа Дани ни води, 4 часа да караме, е така. Ама се пушат мотори. Ама се научихме да караме. Пушиме, ние. Ама се научихме ли се да караме? Не знам. То това не е много тучи. Особено мене с това газ не стама, ни трябва да пробвам. Знаете, поне се научи да не ти газне мотор. Да, да. Първият ден, като Дани излизахме, значи от камбаните до железите се качихме. Примерно 4 часа, 3 часа. Кешас от 4 часа глупости, от 2 часа видео. Днеска сигурно ще имам 1 час как пикаш. Една минута как скачам. Те една минута ти е много. Ти точно последния скок къде спря, снимаш тъна май най-добре. Да, е толкова снимки са добре. Снимам. Да, разкажи ми. Обичам жена ми, най-прекрасно същество на света е. Откакто и признах, че имам мотор. Да. Да. А преди това не си обичал, това ли искаш да кажеш? Не, напротив, преди още повече обичам. Че тук очаквам Чичо Боб да бедства. Толкова време си скоро няма никакъв проблем. Е, да, да, малко. Трябва да спираме на завоя. Малко дигнах предна гума, ей. Стана е така напреко на пътя. Ти сега си го оправил. Аз ми някой друга страна. Не, Чичо Боб сега ще го валира. Чичо Боб най-сво да справи тук. Ще е бедства, какво? Ще ме дали ще дойде до тук първо. Какви пухкави готини облачета. Не, времето отсека е с нас. Да. Ей, сега си скеца, и вали преди нас, а не след нас. Или по време на нас. Пътува си. Пътува, значи. Дава газ. Сега ще си само да ми баха мамата. Чичо Боб! Чичо Боб! Няма се ти да се върна заедно, нали? Върни се! Върни се от началото! Върни се отдолу! Върни се и тогава. Със скорост го вземи. Тук да седат тия 120 литра върху садата кула и няма как да я тръгна. Садата е толкова, че е мотор, бе. Абе, твой мотор няма как да няма сцепление, нали? Та е, да. Върни се малко назад. И с по-висока скорост. А? Назад и с по-висока скорост.
мисля, че климатичен пояс е обхващал. Бати кръста. Много яко. Чак ми е яд за Чичо Боб, който няма да го види. Ще дойде, бе. Дай ще дава гаста. Браво, Чичо Боб! Браво! Краен вирш! Краен вирш! Чичо Боб, тя ще привикваме с храна. Няма, беше така вкус от тия, не знам, не бях аз много гладен. Обикновено ми е вкуса, като съм гладен, сега не бях много гладен и взях си пръстите. Да, много беше добро. Пак ще отиеме. И кафенце, вата. Всичко стара топ точно на време да си пинем по едно кафенце, като бели хора си хапнеме. И да идваме да си бедстваме. Идват.